Сигурно малко хора знаят, че след съединението Пловдив приема и много от негативите на новото държавно политическо статукво. За пловдичани, които имат богат културен живот и познават емблемите на модерния свят, било трудно за приемане, че вече трябвало да плащат данъци, а младите мъже да ходят войници. Пазарите на Османската империя били загубени, а града се лишил от възможността да запази високия стандарт на живот. Самия град, след като вече не е столица, забави и развитието си. Много хора започнали да го напускат и да поемат по пътя към София в търсене на препитание и по-добър живот. Наред!